3 години група ентусиасти се заемат с нелекото начинание да популяризират спорта лакрос в България. Макар и с малки крачки, те са на път да постигнат целта си. Преди да ви запознаем с развитието на този спорт у нас, трябва да видим кои са основните правила. Лакросът се играе с малка гумена топка и с специални стикове на игрище с футболни размери. Целта е да се отбележи гол в противниковата врата. Двата отбора разполагат с 10 играчи, един вратар и 9 полеви състезатели. Лакросът два пъти е бил част от олимпийската програма през 1904 и 1908 година. Произхожда от Северна Америка, а като за нейн родоначалник се смята индианското племе ирокези. Първото и най-важно нещо, което трябва да се знае, че лакросът е контактен спорт, така че затова се носят такива протектори. От друга страна, обаче не е нужно да си с много едро телосложение, много по-важно е да си бърз и да си пъргав и да си сръчен с ръцете. Всъщност голяма част от играта се играе с ръцете и с хващането на стика и с боравенето с него. Родните състезатели по лакрос тренират по няколко пъти на седмица в Американския колеж в София. Основани са 3 отбора – Мохиканите, Ицайдърс и Спартак, които през септември ще вземат участие в първия български шампионат по лакрос. Българска федерация лакрос има желание в най-скоро време да сформира и женски отбор. Тази година има напредък. Да, вече сме над 40-50 души и първите 2 години бяхме по 20 души. Това е тъй като спорта не е популярен в България и по принцип всичко е на ентусиазъм. Всичко е с наши средства се развива спорта в България, без подкрепа на държавата. В близките месеци се очаква да бъде създадено първото в Европа специализирано игрище за лакрос на територията на Американския колеж със средства осигурени от учебното заведение и Българо-Американска фондация. Друга сериозна стъпка, която са предприели от Българска федерация лакрос към подобряване на качеството на игра, е да си осигурят услугите на високо квалифициран наставник. Направихме конкурс за треньор, който да ръководи нашата дейност следващите 2 години. През 2012 започва, ще бъде европейското първенство по лакрос, на което искаме да участваме. И на обявата се отзоваха над 100 треньора от Америка и Европа. Общо взето в цяла Европа няма да има такъв треньор, който ще живее в държавата, където тренира и ще работи тук заедно с нас. Въпреки сериозните финансови затруднения, които изпитват организаторите, те не губят вяра, че могат да запалят още много българи по лакроса. Миналия месец имахме среща с замкмета на София, господин Ангеличин, който обеща, че ще помогне за вкарването на спорта в училищата. Направихме няколко демонстрации, като лакрос се проведе миналата година в Благоевград в Американския университет. И преди един месец се проведе демонстрация в 101 училище, спортното на Локомотив. И от септември месец ще се провежда в почти всяко софийско училище. От 15 до 17 октомври ще се проведе първия международен турнир по лакрос в България. За сега участие са потвърдили отбори от Австрия, Словения и Сърбия.